Така, здравейте! Ще разгледаме днес така популярната процедура, която е част от програмата за развитие на човешките ресурси за осигуряване на до 300 000 евро на 100% субсидиране за заплати основно, наеми, оборудване, обучение на служителите, подпомагане на служителите и други разходи, което е подходящо както и за напълно нов бизнес или за развитие на съществуващ такъв. Сега, нека първо да разгледаме за какво се отпускат средства. Основният разход и основната цел на тези проекти са за осигуряване на заетост. Така че основното разходно перо ще бъде за заплати, като се поемат и всички осигуровки, които са за сметка на работодателя за до 12 месеца за всяко ново назначено лице. Сега, програмата финансира само до размера на минималната работна заплата, която към момента, в който говоря, е 933 лева. Ако искате да плащате по-големи заплати на тези нови служители, съответно няма проблем, но си е за ваша сметка разликата. Може проектът да обхване част също така наеми, ремонт на обекта и консумативи, включително и за ток, води и така нататък. Обучение на ново назначените служители, както и подпомагане за тяхното внедряване на новото работно място, включително и психологическа помощ и подкрепа, както и оборудване необходимо за дейността, материали, инструменти и други разходи, които ще помогнат реално да стартирате вашия бизнес или да го развиете. Сега, основните изисквания. Допустими са всички търговци по смисъл на Търговския закон. Няма ограничение на сферата на дейност на бизнеса, няма ограничение на седалището или местоположението на дейността. Единствено, не е допустимо в случая за земеделие. Те не попадат в тези проекти. Фирмата трябва да отговаря на критериите по методиката за финансов капацитет на ПРЧР. Това се проверява чрез данни от счетоводния баланс, ще разгледаме след малко. И нещо важно, разходите, които са извън заплати, могат да бъдат само 40% от разходите за възнаграждения. Тоест, ако имате разходи за заплати за 100 000 лева, може да имате разходи за други дейности до 40%, т.е. до 40 000 лева. Т.е. тук отново повтарям, че основният компонент са трудовите възнаграждения. Сега, какви служители може да наемате? Не може да наемате така абсолютно всеки, когато си поискате. Трябва да бъдат безработни лица под 29 или над 54 години и лица с увреждания или в неравностойно положение. Ще разгледаме после по-подробно какво и кои категории лица попадат в тези две категории. Сега, често задавани въпроси, нека да започнем и с тях. Как се изпълнява един проект, откъде да намеря финансиране? Винаги при проектите първо правиш разхода и после се възстановяват парите като субсидия. Тоест, трябва да предвидите съответно как ще финансирате вашия проект. Най-често се използва естествено банков кредит, където съответно след като приключите с проекта, субсидията влиза като покритие и всъщност погасяване на кредита. Какви са изискванията към наетите лица? След приключване на проекта трябва да запазите 50% от наетите лица за период от поне 6 месеца за всяко лице. Тоест, ако имате 20 наети лица, трябва да задържите поне 10 от тях за всяко за поне 6 месеца. Мога ли да кандидатствам, ако нямам обект или сграда към момента на кандидатстване? Да, може да кандидатствате, но при изключване на договор трябва да покажете съответно в каква сграда, в кой обект ще се извършва вашата дейност. Кога се получава субсидията, има възможност за авансово плащане срещу гаранция същата стойност, което обезмисля авансовото плащане. Може да се правят естествено междинни плащания и задължително има окончателно плащане. Кога горе-долу ще стартират самото изпълнение на тези проекти? Към средата на 2025 година съответно се очаква да бъдат одобрени и тогава да може да започнете с изпълнението. Сега нека да прегледаме
Като за начало, каква е методиката за финансов капацитет, понеже тя е основно нещо в допустимостта на фирмите. Така, това е методиката за новия програмен период. Ето тук може да видите, че данните се взимат от счетоводния баланс за последно приключилата финансова година. Най-вероятно това ще бъде 23-та година за повечето фирми, но ако вашите данни за 23-та година не отговарят, вие трябва просто да помолите и да натиснете счетоводителя ви да приключи 24-та година по-бързо, за да може да влезете в това изискване. Виждате, когато кандидатът е ново регистрирана или ново създадена през текущата година организация, се представя баланс за периода от регистрацията до последната дата на месеца, предхождащ месеца на обявяване на процедурата. Тоест, ако изчакате прекалено много да направите нова фирма, след като бъде обявена процедурата, вече вие сте недопустими. Трябва това да бъде подготвено предварително и то в най-скоро време. Виждате, и представеният счетоводен баланс следва да съдържат данни за поне 3 месеца, така че ако нямате фирма, най-добре побързайте. Ето виждате и как се изчисляват. Те са две оценки, едната е за финансова стабилност, другата е за рентабилност. Се получава съответно коефициент и ето тук се сумират двата коефициента, като в крайна сметка трябва да получите поне 3 точки. По принцип много рядко някоя фирма не може да отговори на подобен коефициент. И пак казвам, ако за 23-та година не отговаряте, просто трябва да коригирате тези данни за 24-та и счетоводителя ви да приключи годината преди да кандидатствате. Преминаваме по-нататък да разгледаме по-подробно самите условия за кандидатстване. Нека първо да ви покажа къде може да ги достъпите. Това е системата ISUN 2020. Трябва да влезете в нея. Идвате на електронно кандидатстване. Процедури. Тук ще се водим от условията за кандидатстване за предходните подобни процедури. Затова идваме на приключени и прекратени. Като също от ISUN после ще покажа и как може да видим какви са одобрените проекти през предходните години, за да може да почерпим и съответно идеи за нашия бизнес. Нека с Ctrl+F да потърсим социалното. Ето виждате, това са трите програми: развитие на социалното предприемачество, като последната подобна е през 2017 година. Виждате, и от тук може да достъпите всички документи, които са условия за кандидатстване, условия за изпълнение, договора, който бихте подписали и друга информация, която ще ви свърши работа. Сега аз отварям условията за кандидатстване и да започнем с проверка и в тях. В началото имате основна информация, съкращения. Ето тук се съдържа цялата информация в този документ. Нека да отидем по-надолу към същинските неща, които ни интересуват. Ето виждате целите. Целта е да се улесни достъпа до заетост. Тоест основната цел е наемане на безработни лица. Това общия размер, той ще бъде увеличен през този прием. Тук виждате, това е през последния прием. Минималният проект е 50 000 лева, максималният е 200 000 евро. Това е тъй като тогава de minimis беше 200 000 евро, сега е 300 000 евро, така че тук ще има промени. Процент на съфинансиране. Виждате, че не се изисква съфинансиране от кандидатите. Тук също по тези данни ще има промени. Сега ще разгледаме какви. Сега, кой може да кандидатства? Файлът е малко в недобро състояние, но така са го качили. Така, могат да кандидатстват социални предприятия, работодатели, като това е всяко физическо и юридическо лице,
което самостоятелно наема работници или служители по трудово правоотношение. Специализирано предприятие на хора с увреждания, кооперация на хора с увреждания, общини могат да кандидатстват, райони на общини, доставчик на социални услуги и НПО-та могат да кандидатстват. Сега идваме към едно важно уточнение. Може да кандидатствате с вашето предприятие без да променяте неговия устав или учредителен акт. Обаче, бъдете ли одобрени, вие трябва да създадете като дъщерно предприятие, като подпредприятие във вашата фирма, което отговаря на ето тези условия. Аз съм подготвил един документ, в който ги разглеждаме по-подробно, ще покажем след малко. Това е стандартна процедура, която изпълняват повечето фирми, бенефициенти по тези програми. Ще разгледаме след малко какви са условията по тях. Ето виждате в случай, че към момента на кандидатстване кандидатът посочи, че не попада в дефиницията социално предприятие, то трябва да обособи такова социално предприятие в своята фирма. Това са допълнителни изисквания. Тук има за методиката за финансов капацитет, която обсъдихме. Така, допустими дейности, стигаме до тях. Като за начало има посочено психологическо подпомагане и мотивиране на лицата. Това е, най-общо казано, работа с психолог. На второ време има социална и професионална интеграция. Това са различни дейности, тип тимбилдинг и обучение на работното място. Тук имате изредени примерни подобни дейности. Третото е вече професионално обучение, което се извършва в изискванията на Закон за професионалното обучение и образование. Тоест тук вече трябва да се спазват тези изисквания, колко часа, кой може да предостави това. То виждате, че се извършва съответно само от лицензирани обучителни организации. Ето виждате и предоставяне на обучение по ключови компетенции. Сега, по-нататък отиваме осигуряване на наставник от работодателя за новонаетите лица. Това е на общия случай, ако имате някой експерт, който може да обучава новонаетите лица. Той може да договаря за между 1 и 7 души, като има максимум 40 часа месечно като наставник, получава възнаграждение за тази своя дейност, трябва да има поне 3 месеца професионален опит в същата дейност и съответно се сключва допълнително споразумение към неговия съществуващ трудов договор. По-нататък, като допустим дейности, имаме закупуване на оборудване, свързано с дейността на социалното предприятие. Като тук е също така описано и за ремонт. Той може да бъде само, тук се вижда, до 10% от стойността на общите разходи по проект. Ремонт, в случая може само текущ и основен ремонт, но в случая е само, нека да го кажем, освежителен. Не може той да е основна част от разходите по проект. Шестото пак е за предоставяне на обучение за управленски и бизнес умения, свързани с ефективността в предприятието. Отново тук трябва да се спазят изискванията по процедурата. Слизаме по-надолу. Това е най-интересното, което ни интересува. Подкрепа за осигуряване на заетост за период от 12 месеца от целевата група хора с увреждания и неравностойно положение. В дейността могат да бъдат включени единствено новонаети лица при тази процедура, като ако сте имали служители, които са работили при вас, трябва да са минали поне 3 месеца преди да ги включите по проекта и да получите субсидия за тях. Може дори да се извършат разходи за маркетинг, проучване и възможни начини за продажба на вашите услуги.
Ето и отново социален маркетинг и популяризиране на социалната икономика. Сега категории разходи, те попадат в същото, което обсъдихме. Ето тук. При попълване на бюджета се предвиждат само разходите за персонал. Всички останали разходи, които са в размер на 40%, се отразяват служебно. И при тях те се отчитат така по проста процедура, т.е. без фактури, реално. Ако имате 100 000 лева разходи за персонал, 40 000 лева имате за останали разходи. Така, тук имате и допустими разходи за трудови възнаграждения, съответно тук са описани и в какви позиции може да назначавате новите служители. За единна ставка вътре са вкарани всички останали, които са за оборудване, СМР, анализи, дори за страховки, трудова медицина може да се покрие, режийни разходи, обучения, семинари, конференции. Нека да го категоризираме като всичко необходимо извън трудовите разходи. Недопустими разходи, отново тук ще повторя, както и при предишни видеа, не може да се закупуват МПС-та, съответно ДДС, как стои въпроса при него, ако имате регистрация по ДДС не е допустим разход, но съответно може да си го възстановите. Ако нямате регистрация по ДДС може да бъде част от проекта. Така, допустимите целеви групи, виждате хора с увреждания, лица в неравностойно положение на пазара на труда, и това са вече съответно представители на различни общности в социалните предприятия и лица, взети в организации и институции, свързани с социалното предприемачество. Нека да видим какво са безработни лица с ниска конкурентоспособност на пазара на труда. Това са безработни младежи до 29 годишна възраст включително. Безработни младежи с трайни увреждания. Безработни младежи от социални заведения, завършили образованието си. Продължително безработни лица, които не са работили повече от една година. Така, безработни лица, самотни родители или майки с деца до 5 годишна възраст. Безработни лица, изтърпели наказание от лишаване на свобода. Над 54 годишна възраст. Безработни лица с основно или по-ниско образование и без професионална квалификация. И други групи безработни лица. Виждате тук студенти и редовна форма на обучение не се счита за допустима целева група по процедурата. Сега нека да слезем и към критериите за оценка по процедурата. Сега, на първо време имаме оперативен капацитет. Като първия критерий е дали фирмата ви има опит в същата дейност в последните 5 години или също така дали има сключени изпълнени проекти, други проекти без значение какви са те. Тогава бихте получили 10 точки. 5 точки бихте получили, ако ръководителя на проекта или управителя на фирмата, съответно, има опит в управлението и изпълнението на проекти или в дейностите, като тези включени в проектното предложение. Оттам нататък основно имаме добро описание на проекта, т.е. тук трябва много внимателно и изчерпателно да се опише обосновката на целите на проекта, описание на целевите групи и техните нужди, съответствието на дейностите с целите и очакваните резултати и яснота на изпълнението на дейностите. Това са много важни критерии, които трябва да се изпълнят, ако искате да получите финансиране, и съответно бюджет е също така дали е коректно попълнен бюджета. Така, мисля, че разгледахме основните компоненти по тези проекти, как се изпълняват. Нека само да преминем и съответно към
списъка с документи, които се представят при кандидатстване. Така. Има автобиография на ръководителя на проекта. Декларациите не са нищо по-специално и интересно. Удостоверение за актуално състояние, това вече не се изисква, тъй като го има онлайн. Отчети за приходи и разходи не се изискват, тъй като те са достъпни за управляващите органи. Удостоверение за кодовете на икономическа дейност няма да ги искат, тъй като те са достъпни онлайн. Пълномощност се изисква за подаване на проекта от консултант, ако ще използвате. И като цяло не е тежка процедурата от към документи, които се изискват. Сега нека да отидем към ИСУН. Обещах ви да покажа как може да черпите идеи. Отиваме в началната страница на ИСУН. Като това може да ви върши работа не само за тези проекти, а и за други. Идвате тук на червената част, информация за изпълнение на програмите. Като кликнете, съответно се зарежда. Това е съответно отчетността на изпълнението на програмите. По-долу на справки може да видите проекти без наложени финансови корекции. Тук има достатъчно идеи, които може да получите. Тук избирате програма. Ще изберем старата, тъй като по новата няма още такава процедура. И процедура имаме развитие на социалното предприемачество. Ето, може да ги видим. Трите програми. Аз избирам последната в случая. Търси. И ето тук може да видите всички бенефициенти, които са изпълнили проект, без дори да имат никакви финансови корекции. Има 6 страници. Виждате, има НПО-та, има фирми, има фондации, има общини, които кандидатстват. Така има широк кръг от заинтересовани бенефициенти и кандидати. Така, това беше от мен. Надявам се, че беше полезно това, което разгледахме. Ако прецените, че това е полезно за вас и може да се класирате, съответно може да направим една консултация с вас и да работим върху вашия проект. Благодаря, че бяхте с мен. Пожелавам успех!